Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте от мен, Станислав Цанов. BTV за пореден път цензурира Атака и заглуши гласа на партията. Това стана по време на предаването Лице в лице с Цветанка Ризова. Нейн гост бе председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. От прес-центъра на Атака се свързаха с редактора на предаването Бисера Ангелова. С молба да включат по телефона само за една минута народния представител от партията на Сидеров Миглена Александрова по време на участието на Сидеров, на Цветанов, извинете. Тя искаше да попита Цветанов за изказването на Делян Добрев от ГЕРБ, че депутатите на Атака могат да бъдат заменени с тези на Воля. Ще сменяте ли Сидеров с Марешки, беше единственият въпрос, който депутатката от Атака искаше да зададе. От екипа на предаването отказаха включване по телефона с оправданието, че имали много малко време, само 11 минути за Цветанов, и отказаха категорично да включат представител на Атака в предаването. Народният представител от ГЕРБ Делян Добрев направи скандално изказване в ефира на Нова телевизия, че партия Воля може да смени Атака в управлението на страната. Това стана в петък, а в неделя в предаването Бановска пита Добрев отново повтори тази своя позиция. Гледнато математически, ако народните представители на Волен Сидоров решат да не подкрепят правителството или да са опозиция, не съм сигурен за точната бройка, тя мисля, че е реципрочна с бройката на Марешки, т.е. можем и без който към момента подкрепя правителството или някои от инициативите на правителството. Волене, можем и без теб. Лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров коментира скандалното изявление на народния представител от ГЕРБ Делян Добрев, че партията на Веселин Марешки Воля може да смени партия Атака в управляващата коалиция. Сидоров даде интервю за новия брой на вестник Галерия. ГЕРБ и Марешки ли е новата управляваща коалиция? Този въпрос зададе лидерът на Атака на Цветан Цветанов, председател на парламентарната група на ГЕРБ. Защо Делян Добрев се позовава на него и казва, ще сменим Сидеров с Марешки? Такива ли преговори текат в ГЕРБ в момента? И това ли е новата коалиция? ГЕРБ и Марешки? Ето, това е моят въпрос, на който мога да отговоря само Цветанов, тъй като той в парламента дирижира между парламентарните совалки. А вие с бъдеща в какви отношения сте? Отношенията са с Цветанов са ясни. Нормални, колегиални. Но Борисов не е в парламента. Той не се среща и не разговаря с Марешки. Но Цветанов и Делян Добрев се позовават. Ето, Делян Добрев открито. Той излезе в медия, в нова телевизия, ако не се лъжи, и каза, ще сменим Сидеров с Марешки. Той не може да го каже без да го е консултирал със своя шеф парламентарен. Аз така си мисля поне. Ако не, питайте го, ето, всеки ден сте в парламента, питайте го Добрев, питайте Цветанов, какви неща са гласувани ли са, що ги говори Делян Добрев така, вярно ли е това, не знам, и аз не знам. Нашия репортер на Алфа, между другото, го чакаше Делян Добрев в петък, той стоял в залата и накрая избяга през вход, през който репортера не може да мине, само и само да не му отговоря на тези въпроси. Значи нещо има, нещо там задколисно има, някакви преговори, някакви точно такива задколисни преговори се водят с Воля и с Марешки. На каква база? Това ли е новата коалиция? С този въпрос. Бившият енергиен министър Делян Добрев ще преструктурира управляващата коалиция. Това обаче явно не е повод ръководителите на ГЕРБ да дадат обяснение за думите на подопечния си Добрев. След двудневни опити да се свържим с някой от партията на Борисов, все пак ни отговори секретаря на парламентарната им група Станислав Иванов. Иванов обаче бързо охлади ентусиазма на водещата Петя Кузева, като заяви, че не е запознат с изказването на колегата си Делян Добрев. Добър ден, господин Станислав Иванов, търся. На телефона. Здравейте, Петя Кузева на среща на живо сте в ефира на телевизия Алфа. Господин Иванов, предупреден и прес-центъра на ГЕРБ, как ще коментирате думите на Делян Добрев, съгласувани ли са те с ръководството, че Марешка ще замени Сидеров? Извинявайте много, но просто не съм запознат с въпроса. Не сте гледали Делян Добрев по телевизията и вчера при Беновска,
когато пак казваш всичко е математика. Вчера при Беновска повтори това нещо. Първо изрази тезата си в ефира на Нова. Просто съжалявам, но не мога да отговоря. Съжалявам много. Вашия колега Добрев каза, че Марешки спокойно ще замени Сидоров, тъй като математиката не излиза. Не мога да кажа нищо по този въпрос. Не съм слушал, не съм гледал предаването. Съжалявам много. Разберете ме. Добре, как ще коментирате думите на Делян Добрев? Благодаря. Това е изказване на парламентарната група ли е на ръководството или негово? Лидерът на ВМРО и вицепремиер Красимир Каракачанов защити своя коалиционен партньор в лицето на Волен Сидеров. В предаването Неделник Каракачанов коментира, че странните аритметики на Делян Добрев да замени Атака с Воля може и да са верни, но ако замени депутатите на Атака с Воля, тогава добре ще трябва да помисли кой да замени депутатите на ВМРО. За да бъдем обективни, потърсихме мнението и на другия вицепремиер в правителството Обединени патриоти и ГЕРБ Валери Симеонов. Според него темата е преекспонирана в медийното пространство. Въобще не е стал въпрос за подмяна на когото и да било. На въпрос защо Симеонов не защити официално коалиционния си партньор, вицепремиерът си позволи да използва личностни нападки и клевети срещу лидера на Атака. По силата на какви обстоятелства, факти, той ме обвинява, че едва ли не съм обслужвал интересите в Банско на Цекомилия. Не, господин Сидоров не е имал това предвид. Въртлан, не сте разбрали добре неговите думи. Чухме, всички го видяхме. Ето какво всъщност заяви Волен Сидоров за казуса с втория лифт на Банско в последните си медийни участия. Ние не сме във властта за лифтове, парзалки и за уреждане на цековци и на някакви такива олигарси и на техните интереси. Ние сме за доходите на хората, ние сме за икономиката на България, ние сме за това да има сигурност и стабилност в българските селища. Страна ние, патриотите, влязохме в тази коалиция не за да правим лифтове, парзалки, ски писти и писти за шийнички. Влязохме да дигаме доходите, защото това беше нашата основна цел. Влязохме да работим за повишаване стандарта на българите, който продължава да е един от най-низките. Е, случи се. През 2017 година има определени стъпки. Вие ги гласувате. Те са малки, те са недостатъчни. Определено Сидеров нито веднъж не свързва името на вицепремиера Симеонов с това на Цеко Минев. Оправданията и липсата на подкрепа към Сидеров обаче няма да попречи на лидерът на Атака да продължи да настоява за по-високите доходи на българите. На 18 ноември 2016 година бившият енергиен министър в първото правителство на Бойко Борисов и депутат от ГЕРБ Делян Добрев бе привлечен като обвиняем по делото Белене. Той бе петият привлечен под отговорност и третият бивш министър обвинен по това дело. Според прокуратурата Добрев е извършил умишлена безстопанственост през 2012 година, в резултат на което НЕК е била ощетена с 4,5 милиона евро, защото е допуснала изплащането на тази сума на консултантската фирма Parsons. След като Министерски съвет и парламентът приемат през 2012 година решение за прекратяване на изграждането на ядрената централа на площадка Белене. Добрев е на свобода срещу подписка. Софийска градска прокуратура не се ангажира с посочване на конкретен срок за постановяване на присъда на обвинените за извършена умишлена безстопанственост по делото Белене. Сред тези, на които е повдигнато обвинение, е и бившият енергиен министър и настоящ председател на енергийната комисия в Народното събрание Делян Добрев. След като стана ясно, че Делян Добрев е на свобода срещу мярка за неотклонение подписка, телевизия Алфа запита говорителката на Софийска градска прокуратура Зорница Таскова на какъв етап е делото Белене и кога могат да се очакват ефективни присъди. В писмото, което получихме, се казва: в отговор на вашето запитване ви информирам, че разследването по това наказателно производство към настоящия момент продължава. Не мога да се ангажирам с посочване на конкретен срок за постановяване на присъда, тъй като това е изцяло в правомощията на съда след внасяне на обвинителен акт и провеждане на съдебно производство. Зорница Таскова, говорител на Софийска градска прокуратура. Този отговор на прокуратурата доказва за пореден път двойните стандарти в българската правораздавателна система. Когато подсъдима пуска лъпени обвинения бяха Волен Сидоров и Десислав Чуколов, съдебни дела се водеха дори и в тъмните часове на денонощието. Явно не така обаче стоят нещата, когато пред теми да застава човек облечен във власт, какъвто е случаят с Делян Добрев. За да разберем част от миналото на Делян Добрев, ще ви покажем статия от сайта Биво, опубликувана на 24 март 2012 година. Тогава Добрев е току-що назначен за министър на икономиката. Ето текста на статията.
Новият министър на икономиката Делян Добрев е масон в ложата Слънцето на Тракия. Патентен номер 036, Ориент, Хасково. Поради крехката си възраст, той все още е чирак, няма степен и отговорности пред братството на зидарите. Майстор е на стола в Слънцето на Тракия и е брат на Иван Андреев, който е избран и за велик церемониал майстор. Брат Христо Щерев е първи надзирател в ложата. Секретар е брат Радослав Вълчев, а ковчежник. А ковчежник е брат Илчо Илчев. Сред членовете на Слънцето на Тракия се числят и Огнян Ангелов, Михаил Инджов и Йордан Вълчев. Слънцето на Тракия съществува и в правния мир, като сдружение регистрирано през 2006 година, а Делян Добрев е в управителния съвет заедно с Иван Андреев и Христо Щерев. В Министерски съвет брат Делян Добрев не е единственият зидар, но със сигурност е най-младият и със сигурност е ангажиран с енергетиката и други критични за държавата дела, като преговорите за АЕЦ Белене, където създаването на масонско огнище предстои. Ориент Белене е конфликтна точка за масоните, които искат да отворят там филиал. Месец преди това в Балканликс изтече документ, от който става ясно, че Софийската ложа Сговор иска да отвори в Белене огнище, но великият майстор Володя Лозанов не дава, защото в българското масонство за енергетиката отговаря точно определен брат. Този брат обаче не е Делян Добрев, макар че поне номинално енергетиката е негов ресор в държавата. През месец февруари 2013 година патриоти запалиха чучелото на министър Делян Добрев пред сградата на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Стотици националисти, недоволни от високите сметки за ток, излязоха на мащабен протест пред сградата на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Те твърдо отказаха да плащат фалшивите фактури и да вярват на лъжите на чужди монополисти. Протестът бе организиран от Атака и ВМРО, а към него се включиха и десетки хора, които категорично заявиха, че не са политически обвързани, а са там, защото не са съгласни с високите сметки, които трябва да плащат на монополистите. Разгневените патриоти издигнаха чучелото с образа на енергийния министър Делян Добрев. Под неговата снимка беше изписано «Слуга на монополистите». Гражданите замерваха чучелото с домати, а в края на протеста го запалиха през сградата на ДКЕВР. Дали реваншизмът на тогавашния министър Добрев е проговорил в наши дни, предстои да разберем. Върховният административен съд даде старт на делото по протеста на Върховната административна прокуратура срещу КЕВР. Частта, в която се одобряват бизнес планове за развитие на ВИК оператори за периода 2017-2021. В частност, прокуратурата намира съществени нарушения в поскъпването на водата в градовете Ямбол, Враца и Бургас. На заседанието във Върховния административен съд прокуратурата пледира за установени съществени нарушения на административно-производствените правила, тъй като Комисията за енергийно и водно регулиране се произнася по бизнес планове, чиито окончателни редакции не са съгласувани от съответните асоциации по водоснабдяване и е пряко нарушение на закона за водите. Така, например, бизнес планът на дружеството водоснабдяване и канализация Ямбол не е уеднаквен по време на общественото обсъждане с кметове на общини и планът, който е бил одобрен от КЕВР. Прокуратурата твърди, че на предложеният план пред общините и ВИК, където разходната част е в размер на 2000 лева, докато този пред КЕВР съдържа разходна част от 5700 лева. От това следва да бъде отменен одобрения инвестиционен план. Според прокуратурата има нарушение в действията на Комисията за енергийно водно регулиране за увеличение цената на водата в Ямбол, Враца и Бургас. Превратно се упражнява властта, дадена на КЕВР да регулира пазара. Въпреки че не е нарушен размерът на увеличението с така наречения праг на социална справедливост, обвинението поддържа тезата, че действията на комисията представляват пряка опасност за бъдещо нарушение на границите. От обвинението констатират, че превратно е приложена и материята за сравняване на прага на социалната поносимост с данните от Националния статистически институт, като се ползват данни, боравещи с понятието бедност, а не с понятието доход, каквато е практиката в такива случаи. От Върховна административна прокуратура констатират, че са пренебрегнати правни норми с цел да се осигури вземането на решения в полза на исканията на определени ВИК оператори. Припомниме, че лидерът на Атака Волен Сидоров поиска оставката на председателя на КЕВР Иван Иванов, както и налагане на контрол над регулатора. Обстановката в страната е притеснителна не само заради силните валежи, но и заради силния вятър, който създава условия за виелици и навявания. Обявен е код червено предупреждение от най-висока степен в областите Смолян и Кърджали. Там се очаква снежната покривка да достигне до около 40-50 см, а средната скорост на вятъра ще е около 50-70 км в час. Такава ще е скоростта на вятъра и в източните райони. В районите, където предупрежденията са от втора степен, код оранжево, новата снежна покривка ще е около 20-30 см.
Много училища и детски градини в страната обявиха дървена ваканция заради студа и снежните преспи. До много от тях достъпът е затруднен. Учебните занятия се отменят в почти всички общини в Добричка област заради очакваното усложняване на зимната обстановка. Дървена ваканция за днес бе обявена и в 4 училища в Русенска област. Кметът на община Плевен обяви ваканция за учениците за вторник и сряда заради ниските температури и снегонавяванията. Пътните настилки са мокри, на местата са снеговалеж в планинските и усойни райони, частично заснежени, заледени и обработени. Това съобщиха от пресцентъра на агенция Пътна инфраструктура. Работата по почистването на софийските улици от сняг не е спирала от неделя вечерта, информира Столична община. Почистват се основни трасета, улици и булеварди, по които се движи градския транспорт в София във връзка с продължаващия снеговалеж. Над 180 снегопочистващи машини са на терен. Разпръскват се смеси срещу заледяване и избутване на снежна маса. На терен работят 1022 души. Повечето от тях са ангажирани в ръчното почистване на пешеходните пространства. През следващите дни ще бъде много студено, като сутрин температурите ще са предимно между минус 10 и минус 15 градуса, на места и по-ниски. Дневните температури също ще са отрицателни. Българските таекондисти превзеха и Африка с 2 златни и 1 бронзов медал. Това е невероятен успех и за тримата ни национални състезатели – Бинев, Далаклиев и Джорджев, които представиха страната ни повече от достойно на най-престижният турнир по таекондо с ранг G2. Турнирът се проведе в Александрия, Египет, а най-високият по ранг турнир преди Гран-при. Двамата шампиони – Владимир Далаклиев и Калуян Бинев – влизат в ранглистата на Гран-при. 2 златни и 1 бронзов медал завоюваха нашите бойци, след като премериха сили с най-силните таекондисти в света. Уникална игра и невероятен боен дух показаха Калуян Бинев, Владимир Далаклиев и Митко Джорджев. Златните отличия на Калуян и Влади ги направиха сигурни участници в сериите на Гран-при и им дават сериозни заявки за предстоящите олимпийски игри. Калуян Бинев в категория до 63 кг показа световна класа в боя и по пътя към златото, елиминира вице-олимпийски, световен и вице-световни шампиони. На финала младият Бинев влезе в бой с олимпиец от Казахстан Серик Байе и го победи с безапелационното 23-7. Медалистът от световното в Корея през 2017 година Владимир Далаклиев премина през 4 срещи до златото. В битката за титулата дори и световният шампион от Италия Давиде Спиноза не можа да надделее над нашето момче. С 9-7 Далаклиев победи противника си в категория до 68 кг и спечели златото за България. В същата категория лоша травма на коляното на Митко Джорджев наложи спирането на мача в третата среща срещу Спиноза по пътя към полуфинала. Така Митко грабна само бронза и застана 200 пала по-надолу от Влади на почетната стълбичка. Този невероятен успех, мъжка игра и отборен дух затвърдиха категорично таекондото, като доминираш спорт в страната, след като няма и седмица без националите ни да завоюват медали. След европейското този месец, това е най-престижният таекуондо турнир, на който българските бойци твърдо наложиха България на световната таекуондо карта. Православната църква почита паметта на свети Серафим, софийски чудотворец, архиепископ Серафим Соболев, който е погребан в криптата на руската църква в София, бе провъзгласен за светец миналата година. Той бе канонизиран едновременно в България и Русия под името Серафим, софийски чудотворец. Това се случва за първи път в историята. От десетилетия мнозина свързват руската църква с чудесата на дядо Серафим, до когото миряните пишат писма с молби за благословия и изцеление. Православната църква документира чудесата, случили се след молитви към дядо Серафим. Писмата пред гроба му помагат на болни, бедни, самотни и огрижени хора. На 26 февруари в 18 часа в голямата зала на Руския културно-информационен център на улица Шипка номер 34 в София ще се състои концерт на синодалния хор на Московската патриаршия. Той е посветен на деня, в който почитаме паметта на свети Серафим, архиепископ Богочарски, софийски чудотворец. Събитието е организирано от подворието на патриарха на Москва и на цяла Русия в София, храма Свети Николай Мирликийски, с предстоятел архимандрит Филип. Концертът на синодалният хор ще бъде под ръководството на заслужилият деец на изкуството на Руската федерация Алексей Пузаков.
На събитието с благословението на Негово Светейшество Патриарх български и митрополит Софийски Неофит, Светият Синод на Българската православна църква, подворието на Руската православна църква, под патронажа на Министерството на културата на Русия и посолството на Руската федерация в Република България, се организира представяне на книгата «Мисли за всеки ден от годината» на Негово Светейшество Патриарха на Москва и цяла Русия Кирил. Преводът на книгата бе на отец Йоан Карамихалев, свещеник в древния православен храм Света София, Премъдрост Божия в столицата. Книгата съдържа научни статии, откъси от проповеди, изказвания, доклади, книги и интервюта на руския патриарх Кирил, обхващащи 35 години от неговото пастирско служение и богословско творчество. Припомняме, че Българската православна църква едновременно с Руската православна църква канонизира владика Серафим Соболев през 2016 година. Паметта му се чества на днешния ден, 26 февруари, датата на кончината му, а към името му се добави Софийски чудотворец. Богочарският архиепископ Серафим Соболев е архиерей на Руската православна църква, но голяма част от служението му преминава в България. Още при живе по неговите молитви се случват много чудеса. След смъртта на архиепископа, при гроба му в криптата на Руската църква в София не спира поток от вярващи, които отправят молитви и разказват, че получават закрила от светеца. Уважаеми зрители, това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер.